момиченци Трейси става на 4 годинки. Я виж кой идва, кой идва? Дядо Мончо. Аз съм вашата Леля. Бе, бабче, ето я. Носи на баба бира. И така, сега ще духнем свещички. Те. Само, че баба се олепи. Дядо Мончо, тази година ще се бориш с хралопата. С хралопата. И на запалка има ли пушачи тук? Пушачи има ли? Няма. Пушачи. Няма. Сега да видим. Каква пайда трябва да обличам якито и да отивам да купувам запалка? Нямаш? Чантата си има нищо, че не пуша. Сега аз ще сяда за запалка, обаче искам първо да си получим подаръците. Да си получим подаръците. Искам фотографията Манчо да мине от татък, защото да хваща в едър план моето момиченце. И май тортата да взема да я обърна обратно ли, не зная. Трейси, тук стой сега, бабо, да ти дават подаръци! Подаръци! Лев! И аз искам такъв лев. Ето, вашите подаръци ще ги дадете. Ето. Малко е. Тортата гледа. Добре, той носи аз къща. Летенци, искаш ли? Плека, бабо. Ето, мечо, все. Така е? Ръката. Чупи ръката. Не ли кушакът ще почокала? Ня бе! Нека да свете. Остави го, бабо. Остави го там долу, бабо. Остави го на тортичка. Да, бе. Нищо. Значи ти не искаш ти. Добре, ма това. Една летенци. Не е така. Трейси! Вземи ги да я кажем, Добре, вземи тук. Тортата. Първо трябва тортата така. Хайде, вземи тук. Първо трябва да духнем тортата. Добре, след това. Духне свещичката, бабо. И моята момиче на колко годинки стана, бабе? Ти, бабо, 3. 3 години, нали? 30 на 30. На 4. На 3. 3. Виж. Не са ли 4 вече, бабе? 4. Да. Той 4 ли? 4, Това е бабе, 3. 4. 3 ли? Да. 4? Браво, бабо, браво. А къде пише 4? Аз не видях. Кажи там, где пише 4 годинки. Не, че това е 3. Ето. Не е 4. Ето. Какво? Ето. 4. 4. Да. Добре, Това бабо. е 4. Да, бабо, да. И там, моето момиче. Не, май. Не 4, ди бабо, пипай. 4. Не Не е пипай. пута, бабе. Лепи, не ди пипай. И 4. Ами това е 4. Откъде разбраш той 4? Защото аз Не, бе, той 3. Треси. Не 3. Аз познавам числата 3 и 4. Не можеш ли да ми изложиш? 4, бабо. Аз ти признавам, кажи ми. Дядо Максут вика, че съм на 3 години. Бабо! Ясно. Бабо! Дядо Максут вика, че съм на 3 години. Мими, да варе ли да видя? Направо. Намери ли да варя? Намери.
Айде, Трейси, първо искаш да палим свещичката? Не, сега се пали. Те ли? Чакай сега. Чакай, бабче. Не, доходи, чакай Чакай, малко. баба. да. Нека да я запали. Ой, тогава че ми пари. А, искаш обратно. Максут? Сега Yes. какво да Сега, измисли си едно желание да станеш голяма. Ще стане, И да. каква друга ще станеш, бе, бабо? Певица. А няма ли лекарка? Абе, лекарка, айде да духам. Тук е. Едно, две, Айде! Още една. едно, две. Браво! Браво на Трейсито! От сега Ай, как сега. видим, бе? Сега вече приемаш ли подаръци? Приема я, беше не приема. Какво да правим такива сме? Ние сме с характер. Имаш много хубави книжки. Трейси, давай баба да прибира тука. Давай баба да... Заповядай! Трейси, вземай. Заповядай! Трейси, ти много гугалецки. Дядо Мончо, до година. Още подаръци. Искаш ли още? Чакай да видите. Сега да видиш какво са ти пратили твоите мама и Лиля. Момчето. Мама и Лиля, това са ти пратили. И са водили от Турция на Дагос на Джек. Давай да я сложим, баба, само че баба не виждаят. Я да видим. Само да Има още и подаръци. Има ли? Те няма да ги вземат на Дай. градата, защото няма да ги донесе. Още подаръци има ли? Чакай, Няма. Другия година. Имай. Другия година. дай ще... Чакай сега, дай да ти. Виж как се да. Еми, как бе? Какви? А? Ето, дядо Максут, какво ще кажеш? Много готино. Виж каква хубава гримня ще Даже сме налепени вече. Ще я дадеш ли на баба? И още един подарък имаш от мама и Лиля. Рокля за пролета. Още подарък. О, ето кажа ли, Трейси, трябваше да има обаче. Няма. Другия Баба, седмица. нали знаеш, че те гледа и... Бабата гледа и просто... Няма. не работи. Баба не работи, няма. Трейси, ще ги палим ли? Да се отпаш. Обаче този път дядо Максут. А? Максут? Къде са това? Къде е? Ето е дядо Максут. Обратно. Да, ето. Ето. Вижте, да не се стреснеш, ще хвърли нагоре. Не. Ела. Няма против Мене иска тя, мене Максут, мене. Апа! Не бой се, не бой се. Айде на здраве! Айде! Дядо Максут, айде! Айде! Баба Борянка, айде! Нищо сега, ви! Какво да направим сега? Някой ще отнема винци. Що има още? Пали ги дядо Максут, защото иначе те ще се подхвърлят и ще идат в почта да го